Какво искате, извинете? Защо дойде така време? Кой там бедеш? Ох, да драскаме, бе. Защо се качи тук са? Искаш да те храня от ръка, ли? Защо не си ядеш само там от хранилката? Пациентът вечер е по-добре, но пак му беше празна гушата, затова отново го храниме на ръка, но видимо е по-жизнен. Сутринта ходих до ветеринара, даде байкок за водата, сипах и сега е поживдал. Надявам се да започне да се храни сам, защото не ми се седи по един час да го храна така от ръка. Ама да му имам прическата. И аз се усмихна тук за камерата. И така, кокошлето го изкарахме. Поне си мисля, че е кокошле, не знам, може и петле да е. Изкарахме го от кокошарника, забъркахме го малко с вода от смеската. И така по-му се яде. Сухата много така едва попипваше. Макар че и сега не набива много. Но нали, видимо е по-енергично от вчера. Хапвай, не се слушай. Тя мене ме гледа. Ти като си се заврел в нея, кой да гледа?